Че Гевара призовава за народен фронт срещу статуквото, олигархията и монополите. Призив: българи, вече над 20 години партиите на статуквото се упражняват за наша сметка, упражняват се върху гърба ни. Вече над 20 години народът ни изнемогва под бремето на политическите шмекери, които окупираха демокрацията в родината ни. Време е народът ни да окаже ефективна съпротива. Време е да обединим всички обществени сили в името на спасението на България. Заедно трябва да сътворим общество, с което можем да се гордеем, не общество от хора, от които никой политик не се интересува, не общество, в което има експлоатация, не общество, в което няма социална сигурност, не общество, в което сме нужни на политиците само преди избори. Време е партиите на статуквото, които катастрофираха държавата ни, да бъдат изпратени в историята. Време е те да бъдат изметени. Време е народът ни да се обедини без разлика на политическите ни идейни различия, без разлика на възраст, образование, пол. Да се обединим в името на нова България. Пропастта между най-бедните и най-богатите в родината ни никога не е била така голяма, а ламтежът за пари и конкуренцията никога така поощрявани. Българи, вече над 20 години управляващите кръгове мислят не за българския народ, а за сметките си в чуждестранните банки. Ние предлагаме обикновените българи, които не сме никакъв фактор, както става ясно от мизерията, в която се пържим всеки ден, да поискаме нещо, което беше редно да поискаме отдавна, а именно депутатите, чиновниците, политиците на статуквото, министрите и техните заместници, продажните профсъюзи, олигарсите и монополите, които се гордеят, че уж формират националната икономика, да бъдат лишени от правото да работят за тази държава. Как ще стане това? Много просто, като постигнем националното обединение, което ще ги изкара от петолинието на влиянието в обществото. Господа управляващи ни по време на демокрацията, изчакахме ви почти мълчаливо над 20 години да сътворите от родината ни Швейцария на Балканите, както обещахте през 1989 година. Не успяхте да изпълните обещанието си. Нещо повече, превърнахте България в посмешище за света, в най-бедната и нещастната държава в Европа. И понеже всички ние сме патриоти, а не идиоти, решихме да започнем да третираме всички вас, които уж ни управлявате в името на демокрацията вече над 20 години, решихме вече да ви третираме като врагове на народа. Държавата е в катастрофално състояние, разграбена, обезкостена, проядена от мизерия и корупция. Народът ни е оглозгал и последните си спестявания, джобовете му са продънени, лампата в тунела вече не свети. А от другата страна, срещу нас, има едни замазани, костюмирани, дори парфюмирани политически шмекери, които били гръбнакът народната политическа класа. Щом тези галеници на държавна ясла катастрофираха родината ни, т.е. не блестят с кой знае колко високи знания, умения и навици, угодни на общонародното благо, значи е редно да си ходят. Редно е срещу пълните им с народна пара куфърчета да се изправи този народ и да им каже: вижте какво, байовци, ние ви търпяхме, когато разграбвахте общонародната ни собственост и я превърнахте във вашата лична такава. Направихме се, че спим. Но, по-точно, проспахме времето, когато влачехте народното. Обаче ни писна вече на шортите и крачолите да ви гледаме наглите физиономии, понеже от какъв зор трябва да ви оставяме да се ширите върху и без това тясното ни и твърдо легло. Вижте какво ще правите, какво ще струвате, но няма какво да шикалкавим, разкарайте се. И точно за това предлагаме следното. Създаваме Народен фронт за спасение на България. Ето и принципите, около които ви призоваваме за обединение, българи. Повишаване благосъстояние и доходите на българския народ. Защита на българската култура, идентичност, природа, икономически интереси и национален суверенитет. Демократизация на обществения живот в Република България. Защита на интересите и правата на населението от произвола на бюрокрацията и властта на олигархията и нейните политически партии от прехода след 1989 година.
преодоляване на негативните последствия от днешната обществено-икономическа и властова система, борба с монополите във всички сфери на националната икономика, отстраняване от властта на партиите на прехода след 1989 година, пряка изборност в парламентарна, съдебна и изпълнителна власти, развитие на органите за местно самоуправление, преодоляване на бюрократичния характер и икономическите зависимости на властта, премахване на медийната цензура и гарантиране свободата на словото в средствата за масова информация, изпълване с съдържание конституционните текстове относно правото на труд, здравеопазване и образование, законодателно уреждане на неприкосновеността на държавната и обществената собственост. За постигане на поставените цели организациите участници в Народния фронт ще организират съвместни демонстрации, митинги, конференции, семинари и други мероприятия. Народният фронт е отворен за всички граждански, политически и неполитически организации, с изключение на онези, които след 1989 година са участвали в управлението на Република България. Всяка организация участник поема ангажимента в обществената и политическата си дейност последователно и неотклонно да отстоява целите на споразумението. Да живее България! Движение Че Гевара, България. За контакти 0883 427 318, 0887 421 191, 0888 26 99 86.